Успех на матурата с просвета. Стани отличник. Подготви се за отличен с просвета. 100% успех по български език и литература. Чуй и разбери най-важното за матурата. Гледайте първо на живо във Facebook страницата и YouTube канала на Просвета. Всеки вторник и четвъртък от 18:30 часа. Успех на матурата с Просвета.